Уважаеми дами и господа, много ми харесва следното нещо. Хубава кофа за буклук, както и те, които си правяха майтап, че аз съм това. Спрямо, че от МВР ми дължат между 500 000 лева и 1 милион. И Министерството на отбраната, чрез двете болници. Чрез здравеопазването, да знаете. Защо ли? Не е лесно спрямо Г13, че ми дължа 10 милиона лева от Виена от Австрия, естествено. Това е моят знак. Спрямо шапкарството, за каскета и разликата. Защо ли? Само, че винаги истината е истината за нещо нормално. Както и в Америка, пак нещо нормално, но ще ви кажа едно нещо. Ами той е прокурор виновен. Българския спрямо социалния министър, здравния министър за уния 5000 лева. Спрямо Брюксел, какво да кажа? И останете. Не е лесно. И от Австрия същата ситуация. От Америка пак същата. Точно София. Какво да ти кажа? Иначе с 10 милиона... $17,500. Пак съм същия от 2016-та. Защо ли? Е, набава числото, има и лихви, не се притеснявайте, то винаги спрямо лихвите е така. Обаче, защо някои хора бъркат, че аз съм това, кофа, съм човек? Съдържанието спрямо мнението вътре, спрямо продължението, изречението. Значи, че имате много приятели от YouTube, международно, от 33 години, обаче аз не съм по-тъп от вас. Така. Защо съдържа като тинейджър? Първо, аз съм възрастен и съм малко манипулативен спрямо държането си. Та, това, което искам да кажа, това не е знака това. Добре да е по двата начина. Празни приказки. Няма никакви реформи в Столична община, по общините, по областите. Отвратително е. Давате фалшиви измислени мнения срещу 112, 150, 911, полицията, здравеопазването. Вие нямате право обаче на мнение спрямо частен сектор, защо се спазва законодателството. Както и продължението, ще ви кажа как изглеждам отстрани. Доста неудобно за новите, които... Да, сам че има един проблем. Прокурорите, не ми е много приятно да ме цапате. Да, не е лесно. Но знаете ли как изглеждаше 8 години отстрани? Че вие делите хората по области, по общини и било доста неудобно. За такса здрава. 100 години. Живот е здраво. Всичко добро.